Какво става, хора? Аз съм Бошко. Днес продължаваме нашата поредица с Интер, нашата кариера като менеджер. Днес бях ви казал, че ще правим трансфери, но има някои проблеми. Първо, ви прибавяхте горе-долу реални и нереални трансфери. Второ, ако продам, примерно ви казахте да продам Жоао Мауро и взема Деле Али. Жоао Мауро струва 20 милиона, Деле Али два пъти повече. И не стават нещата. Така че в този епизод няма правя трансфери. Може би след, защото има идея да продам Ханданович. Сега, съжалявам, че няма да има трансфери днес, но нямам необходимите приходи, за да мога да реализирам някакъв трансфер. Сега в момента снуваш такова, че трябва да продадем Ханданович. Защото той на 32, а аз трябва един млад вратар. Така че, наистина сега ви казвам, този път наистина. В коментарите пишете. Кой вратар искате да вземем до 83-4 оверал, да не е 85-86 и да е млад и да е добър. Примерно Фахерман, Донарума, Хор, например. Казвам примерно, предлагайте вратар долу в коментарите, ще реша дали ще продам Ханданович и да взема някой по-талантлив и по-млад вратар, защото Ханданович вече е на години. Не пази зле, но другата година, поне си има вратар като за другата година. Еми се и разим вратар, но не вършат работа. Така че мисля да продам Ханданович, но ще вземем в следващия епизод. Направо започваме. Така, има оферта за Едър от Байер Леверкузен. Дайте направо се договаряме с тях. 15 милиона предлагат, мисля примерно 24 милиона. Така. Не, чакай. Така. Не. Да, 24 милиона. Ако приема, че съм доволен. Не, 15 милиона. Аз отказвам, съжалявам, но не става. Ето направя една тренировка сега преди матч ни с Фиорентина, който ни очаквам. Вече Жоао Мауро и смог да дигне рейтинг, тъй че. Така. Сега имаме среща с Фиорентина, така че вижте стават. Икарди, как виждате, Перишич, Валеро, Кандреева, Жоао Мауро и Рафиньо. Александър, Миранда, Смолин, Кансело и Ханданович. Ето ни ги нашите резерви, само то пише, го домахнем и сложим този. И да, то така. Та така. Направо нека започнем с матча. Както виждате, Александър, нашата 60 милиона покупка, ще прави неговия дебют тази вечер. И то се представи на ниво. Добре дошли на Сан Сиро, Интер и Фиорентина в първата среща на Каучо А между двата отбора. Чака ни голямо зрелище и нека да започваме. Така, перфектно, Кандриева, фикшот, дай му на икар, така, върни на Жоао Мауро, не е доста на Валеро, така, стой, така, так, добри икар, там, гол, 1-0, третата минута вкарваме гол, не ви чувам хейтъри. Аз толкова го трепах там. Така. Мале, дай Валеро, бат физиката. Бутай. Икарди, гол! Кво стана? Кво стана? Как не влезе? Как не влезе това? Чайте малко. Чакай. Подавам на Икарди. Мале, как това не влезе? Аз съм... Майко, как съм просто. Така, съм се прави минута. Рафиня. Фейкшот, подай му. Така, върни. Подай му. Фейкшот, ноу. На мен е пространство. Гоу! Уууу! 3-0. 73-та минута. Не ви чувам, къде търчета. Перфектна атака. Просто Икарди се завъртя. Псувам пространство и някак да не отбеле. Така, Перишич. Ето го, ново Икарди. Перфектно. Давай, Едер. Малко момче с големи мечти. Фейкшот направи. Перфектно. Подай му на Кандреева. Подай му! Буче от тука! Браво бе! Браво е, Перишич! Перфектен си! Извинявай! 4-0. И така, хора, бием 4-0 първи матч. Сега следващия матч е много важно, тогава гледам, че то Рома. И супер много ще ме затруднят и поне победа и равенство, другия равенство, пак съм доволен. Така че, 86 оверал сме стигнали, което добре. Направим една тренировка преди матча. Така, да ми кажа, ще пристанат нашите момчета. Не е зле, така, хора, започваме. Рома и Интер ще бъде голямо зрелище. Нека започваме. Така. Кандреева. Тичай, Рафиня. Давай. Добре, така. Икарди. Измъкни се. От тука. Мерси. Икарди, невероятен, между другото. Супер.
няма силност, има 30 силност, но това е най-важното за нападател. Бърз се, има и шутинг, така че малко карти за вас. Тиче Валеро, така, фейк шот. Перфектно. И карди, вършта се, подава, шут! Това влезе! Аз ползвах дирвен шота, това полица вратарите го фащат. 2-0. Чега, искам да е пак ситуацията. Аз ползвам тук дривен шот. Как вратара го изпусна? Еми 2-0 хора. Кандрева с невероятен гол. Той дривен шот, не успява го фане. Валеро сега. Така... Ей, не ми се получи. Давай. Няма се получи скоро. Забравял съм, че първите в миналия матч, в този матч, първите минути винаги водим с два гола. Но фейк шот. Така, дай! Върни му. Рафиня. Върни му пак. Не! Така, браво Икарди! Чакай. Да съм малко класен и пак не взех. И края на първото бъде водим 2-0. Но тук матч не е толкова зле. Поне... Не, всъщност 2-0 си е перфектно, така че... Давай Рафиня. Между другото, може да го сложих сега като дясно крило, така че... Давай Карди. Не, чакай. Не бързи да се бутиш. Фейк шот. Така. Гол. Напред се завешна. Постава. Убихме го. Не. Е, това е прекалено за Ханданович. Няма да минеш. Цепи напред. Е, супер, бяхме взеха топката. Са точно по-де сигурно. Не го фанах. Браво. Така. Подай му. И край на матча, хора. Бихме. Пред два матча се представяхме ново на ниво. След като вкарах третия гол, беше голямо мачение за мен. Това бяха от мачовете и от епизодът. Само да ви кажа, това на World Class и направо... Метък малко главата ме боли. Защото след третия гол, като вкарах, много атаки правеха. И направо не знам, просто много ме натискаха след третия гол. Но издържахме. Успяхме. Честно да ви кажа, сега вече съм във форма, завръщам се. Не съм в такава депресия, като губих 7 мачове. И между другото, ще подготвя един клип как съм 6-та дивизия. Защото бях 6-та, но паднах 8-ма и стадион испански отбор, благодаря на него. Съвърнах от 8-та към 6-та дивизията и че сега в някои клиповете ще има епизоди как са към 6-та дивизия, така че очаквайте и него и много други клипове. Ако този епизод ви е харесал, може да го харесате и се върнете за канала ми. Всичко е долу в описанието, просто хора, тук е супер топлото. На такова напрежение в момента много играя, защото Рома са много трудни, не бива се подценяват и просто трябва да играете стегно срещу тях, защото имат добри ключи футболисти, като Най-Голан, Пероти, който хич не е зле, даже си е много бърз. И създаваше много опасни ситуации, както и Джеко, който просто трябва да се винаги подготвя за неговите удари. Но най-мога беше страх за Най-Голан, защото Най-Голан има всичко. Има шутинг, има и дефендинг всичко отгоре. Бута супер якото, спъва супер якото и не мога да го барнеш просто. В смисъл, не мога да стъпиш на малкия пръст. Но оцеляхме и победихме 3 на 0. Това беше от мен, супер много говорих и съм страшно изморен и надявам се какво ви е харесал. Това беше от мен, благодаря за гледането. Аз бях Бошко и ви благодаря за цялата подкрепа и ще се видим следващия път.